Enjoy! Lago di Braies. Тръгна горе. Първа маркировка Алта Вия Доломити. Две секунди по-късно. Първо утро. Влизам в кадър. Колоната на Алта Вия. Няма вятър. Не би трябвало да хвъркне. Ма знае ли човек? Това е вау момент. Вау, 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 вау. Ето я Бела. Долу. Значи това е първата. А виж е там, като че ли е втората хижа. След Бела. Ами е там далечината виждам една. Това някога там е много число, ама. Има и някоя крава друга. Табели има също. Да разбереме на къде сме. Щом се полага. Мащаба на тая скала. Спускането към Педеро. С големите скали.
тези моменти. На правилното място. Вечер номер 2. Грамотевици до хижа Педеро. Да се знае. Закуската на ден 2. След големия дъжд с нощи. Палатката е жива, но леко мокра. Много отвътре, много отвънка, малко отвътре. Старт на ден 2. От Педеро нагоре в 8,5. Очаква ни дълъг преход. Не е ясно колко часа. Нито колко демилация, нито колко километра. Но знаем, че имаме дълъг преход. Ще разберем колко. Вчера минахме 14 км. С поне 1000 положително и 1000 отрицателно. И сега сме с мокри палатки нагоре. Сутрешния баир превзет. Към Фанес от Педеро. По Педеро долу. Любимия. И езерото Пики отдел, където трябваше по план да се спи. Така направим с цяло дърво. Рефуджио Фанес. Но закуските е важно да се отбележат. Вторите закуски. Първите са към 7 и нещо овес. Това е малкия Фанес. Рефуджио. И отиваме там горе. Сериозно изкачване. Сериозни гледки. И като стане по-красиво, с повече гледки и по-лесно катериш, винаги е така. Спира да ти тежи раницата, започваш да минаваш по-леко. Усещам вече. Няма много. Тук има някакви относително равни зони за палатка. Трудна работа. Гран Фанес. Така. Табелите. Всичките модели са тук. Няма да се ядосвате сега. Само да ви видя. И там горе между двете. След по-малко от час трябва да сме там. Значи сега ако се окаже, че не минаваме отгоре, сме много разочаровани. Нали? Защото май не е натам. Май е напред.
Влизаш от една зона в друга. Не си е работа. Приближаваме върха. И от тук сме надолу. После. Само казвам. Добре е. Надолу. Пътечката. И малко съм го изключил. 58. Хижата горе. Ето там отгоре. Първи дъжд по пътеката. Нови сме. Прани. И застигна ни градушката. Не ни застигна, не. Тук е застигнал. Искам да кажа, че тук си има сняг, виелица, къстут, съм брал. Ужас. Тук си има сняг, човек. Колкото и да си говори, бе. Хубава нощ, виждате, на топло, с душ. Горе-долу изсушени. Сме готови за обезуй. Голям дъжд, голям град, градушка, сняг. Беше около 0 градуса и сега ще слезваме и после нагоре някъде пак се качваме. Ден 3. Изглеждаше доста драматично вчера. Та през тунела било по-бързо. Може, ама не искаме ли слънце? Малко, да ни, докато има слънце. Процепа. Портата, през която минахме вчера. Супер стабилно.
бавно да спускаме надолу. Просто мястото, на което се построи тази хижа е феноменално. Аха! Не, това е просто... Тук са стреляли с картечница. Това не е официалният тунел. 우리가 가야 되는 게 파스 파일 Там има нещо като хижа. Откъде слязахме? Попадат, няма как. Сушилнята ще бъде увековечена. Рефуджио Авалао. Ден 3 продължава да върви с пълна сила. Има 1 час до дъжда. Максимум. Сега 1-2, има може би 40 минути до следващата хижа. Рефуджио Виджио, до която е добре да стигнем преди следобедния дъжд и да правим планове какво ще се случва с палатки или ще се спи пак на хижа, зависимо с колко е тежка бурята. Но вчерашното шоу по-добре да не го преживяваме втори път. Да е за вчера само. Към един нещо Рефуджио ди Джиао. Общо взето дъжда още не е започнал, всеки момент го очакваме и сега трябва да разберат всички тия сгради, коя предлага нещо за ядене. По-приятно ми се струва тази долу, преди че там са всички коли и лудница. Това трябва да е Джиао. Продължаваме напред. Въпреки прогнозата за буря. Да видим какво ще стане. Сега изкачваме Форцела Джиао. Това е това. Тази порта. Също раз, след това ще подсичаме. Ще има някакво езеро вдясно. Сега ще видим. И търсиме място за бивак. Идеята е да пълнем хубаво палатката преди да завалял дъжда.
Едно здраво изкачване. До Форцела Джиао 4360. Доломити, Доломити. Кортина е долу. Ние продължаваме нагоре. Тук е равно вече. Само е това леко. Айде, може. Не знам вижда ли се дъгата. На живо се вижда. Фюмес, Рефюджио Фюмес. 3 часа от Пасо Джиао. Много красива част беше. И тази хижа наистина на уникално място. Изглежда супер симпатична. Утрото на ден 4 започва по-плавно. Идеята днес да е нещо като полупочивен ден, да оставим палатката в близката хижа и да се изкатериме тук наблизо до едно хълмче. Може би една час и нещо без багаж. След това да слеземе долу. Има къмпинг в долината, където малко да вдъхнем, защото вчера направихме също тежък преход и умората започва да се натрупва. Читате плуина до пътя. Его е долу. Тук по едно поле имаме не знам с какъв градус, много сериозен. И това ми издрапаха пътя. Значи определено сме се качили по грешната пътека. Ето я билната. И това е върха. Чита де Пуйна. Всички италиански върхове има кръстове горе. И гледката от върха. 2254. Кол де ла Пуйна. 2254. Това е краварника, от който слезахме с нощи. Това е долината долу. Основния път, с която дойдохме с автобуса. Това е най-големия връх. Тук отзад е хижа Венеция, с където се изкачва явно. Мисля, че е на 3000 метра. И въобще е много красиво тук. Добро място за разходка. И това билце.
да влезна в кадъра. Деликатния. Камънък да искаш. Къмпинг по Фавера. Чешмичка. Ден 4 приключва в Фавера. Къмпинга. И за сега времето е прекрасно. Но хората се готвят за дъжд, палатките се покриват някакви неща. Някакво отгоре покривало. И ще видим. Утре и други ден. Душ. Душ беше приятно нещо. И бирата. Това какво е? Ден? Пети. Ден 5. Старт. Нагоре към хижа Колдай и хижа Базолер от Фавера в дъжд, мъгла и прогноза за повече дъжд и Severe Rain Warning. Трябва нагоре. Започва да вали по-силно. Да видим. Опа. Мисията се абортира. В средата. Вали много силно. Има прогноза за буря. И няма смисъл. Утре ден. Утре тръгваме. Резервацията за хижата горе се вероятно прецака. Но има палатка. Не страшно. Втори опит за ден 5. Днеска е слънчево. Пред магазинчето в Фавера къмпинг. Тук има интересна информация. Полезна. Разстояние на хижите. 6 часа дава да Базолер. Магазинчето е супер заредено. Тя бира, салами, кашкавал, всякакви неща, газ има. Цените може да се плаща с карта. Стара на 4 вечер. Палатката се суши. И след малко потегляме пореден опит. Днеска ще е слънчево, със сигурност нещата трябва да са по-лесни. Час и половина. I always have an eye on Lorian when I know you and Molly are. Значи е под табелките. Не е много за капучино. Във времето. По-скоро е за яки. За чай. Сега продължаваме от тук нагоре.
Това е алтернативният маршрут по някаква ферата. Но долу е завет. Нямат избор. Виж сега, има тук някаква подсичаща, обаче явно не става и затова ни сваля долу и там ни качва горе. И Монте Чивети над нас. Как падам. Ah, ci siete, Marolato? Ciao! И Рефуджио, ти си долу. Ние продължаваме от долината после и Възолер. Хижата трябва да е някъде там. Долината. Си качествен обяд. Пътеките са по-безлюдни и просто си щъкаш. 13 км от Пава Фавера. Поляна, перфектно място за палатки. Еми утре, ако сме напред, е логично да имаме 1000 и нещо пак. Днес ще има повече заснети кадри от предните дни. Чао! Виж колко е симпатично иначе, някакви смешни червени капаци. Ей, много е як! Възолера. Няма да се смилят. Марио Възолер.
къщичката. С малинки отпред. Старт на ден 6. От Вазолер. След спане в хижата и закуска. Тръгваме на 20 малко километра преход до един заслон. Мошерин нещо си. Ще видим как се казва по-късно през деня. Очакването е за дъжд след обед, така че е добре да стигнем преди 3 часа, да речем. Реалистично. И имаме поне 2 хижи по пътя. Така че ще има къде да обядваме. И така. Бориме някакви байри за добро утро. Не се много стръмно. Това е Венецията, която щеше да се откъсне вчера, така ми изглеждаше. Оттам идваме. Под Венецията беше хижата, Вазолер. Има ли Буена Виста? Гордо. Ето го, черестиято. 3 часа и половина до тук. Финалната спирка за деня е Касера Мошерин. И вече сме на половината път. Така че още малко. Филтърната бутилка. Пасо Дуран. Излизаме на асфалт. И сега трябва да разберем коя е правилната посока. Там има някакви табели от среща. Пише нещо, сега ще видим. Но от трейлс дава от тук да бичиш нагоре да се катериш. Страва хитмапа показва надолу и табелката сочи надолу. Така че ще последваме нея. Живот си живеете! Тук е отбивката на пътя на този завой и тръгваме нагоре. При кравите. Коя е да обядвам? Това обяда. Следващата скала, която обикаляме. Така че голяма. Юхо, лети.
Така. Значи 6 часа 45 минути, 19:60 до заслончето. Вода тече. Отпред е. Там има място за палатки. Тук се пали огън. Мовшесин. Добре, така. Да видим вътре какво е положението. Има печка. Легла, четка за зъби. Газ някой оставил. Ей, това е положението. Палатката на предпоследната вечер на Алтавия. Супер яко място. Ден 7 стартира. Към 9 и малко. И сме малко преди хижа Прампер. Имаме около 5 часа планиран преход за деня. Ще видим какъв ще е терен. Предстои да разберем точно какво следва. Сега ако видим някой голям хубав камък, може да се възползваме и да се шиваме палатката. Виж, долу има някакво градче. Виждаш ли я долу? Да. Сянка е. Не става за сушене на палатка. Интересно. No camping, no camping. Добро знаме. Приветства в Прамперет. Ей, колко е мъничка. О, тя е много готина. Ей, тук ще сушиме. Страхотно. Камера е важен. Прамперет. Тук катерим е това. Нагоре. Сега сме нагоре. Ето е пас трябва да... Там горе. Вижда се, че идваме оттам. Голям зор.
мократа палатка. Сериозно изкачване. До към 2400. С леки ръбчета. И очакваме спускане. Вятър от другата страна, мъгливо, не се вижда почти нищо, но всяка вероятност спускаме тук в долината и някъде надолу. Ще видим. Фонтана от високо. Мястото за обяд, дълго очакваме. Хижата е долу и спускането е алпийско. Хелипад, който не е ясно с цветя ли е направен, с нещо жълто ли, с камъчета ли. Мисля, че е с нещо. Фонтана ни очаква за обяд. Стръмния сипа и хълм е спуснат. Сега да видим какво имат за хапване. Туалетна с добра гледка, ако имам прозорче. Да, 6 часа. 1632 метра. Тук нямат магарата, като при нас имат хеликоптери. Избързваме. Чувте в кадъра. Финалната партия. E la che tira con lo calo e lo mette a cucinare. Le carine tutte matte per la perdita regalo. Le ragazze a caponaro dalla rabbia che le gra e le repanta vedere valta caponaro naro dalla rabbia che le dà. Tristissimo. E quando canta al verso il becco che fa proprio e quando canta vengo che fa proprio innamorato e quando canta
canta verso il becco, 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 che fa proprio, proprio, proprio Оре 2 часа. 2 часа е до Бяншет. Еми ние много хубаво се надявахме. Тук е спот. За палатки аз се събличам, няма как да се катера с тия дрехи. Да. Това ли трябва да е? Рефуджио Бяншет. Че който каза, че няма изкачване след Рефуджио Фонтана, не е прав, има 150 метра. И тук някакви черни облаци се задават. Иначе е красиво. Е нормална планина, която пускаш надолу, влизаш в гора и се прибираш. Но тук не е така. Финалното спускане надолу. Бяншет. Ай! Последна вечер. До Бяншети. Рефуджио. Ден 8. Финално спускане до спирка Лепиза. Графика го има на последната хижа, която не си спомням как се казваше. И Бянчети. И оттам имаме 2 часа долу по такъв лек коларски път, който слизаме, взимаме автобус и попадаме в Белуно. В Белуно има влакове, които те карат където пожелаеш, по всяка вероятност летище. И така. Два часа за финала. Понеделник, 25 август. Старта беше на 14 май. Август е. С 4 дни пауза. Финал. Meters, it is forbidden to stop or rest even for a short time. Okay. Не изглежда толкова зле. Значи ние минахме през доста по-драматични участъци. Да, ние горе в планината минахме през скине, но нямаше табели. Швейцария има навсякъде табели. На финалното спускане има отклонение, на което пише фермата, автобус. Фермата е спирка. Мисля, че
И реално спускането е по-малко от 2 часа. Така си мисля. Нали? Това вирче е мега яко да се изкъпеш долу. Ще слезе много чисто. И следват стълбички. Импровизирани стълбички. Час 45 от Бианшет до тук. А пише 2:30 нагоре. И тук сега е спирката. И това е финала на Алта Вия 1. Така, payment on board cash only, значи ако си дошъл без кеш, изгаряш. Това е положението. Забелено, а бордо 5:40, по тап 4:20. Сега ще видим. На правилната пицария, ама няма никой. Mi son messa alla finestrella e l'avevo visto il mio primo amore. Passava al fianco di una ragazza, immaginate il mio gran dolore. Questa mattina mi sono prima del sole. Questa mattina mi sono alzata un'ora prima del sole e mi sono messa alla finestrella e l'avevo visto il mio primo amore. Immaginate il mio gran dolore. Pa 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 pa.